أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Дик разияллаху таала анху най-накрая за неговия разказ казах, че сега свърши разкази за последователите в битката Бадър, но за другите последователи, за които преди разказах, няколко неща сега дойдоха преди, които някога ще разказвам. Или когато ще публикуваме, тогава там ще пишат. Някои пишат, че ние много имаме полза от тази история и разказвате в другата част. Затова мислих това, че да разказвам това също няколко проповеди, че хората да знаят тези неща и слушат тези неща. За тази тема най-първо ще разказвам за Хамза. Той беше войчо на чичо на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и пророк саллаллаху алейхи ва саллям много го обичаше. И от различните неговите думи и от когато Хамза стана мъченик, как пророк саллаллаху алейхи ва саллям отнася с него. Няколко неща. Може би ще отново ще повторим, но в традициите пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям много обичаше името Хамза. Аз Джабир бин Абдулла разияллаху таала анхума каза, че от нашите хора едно дете, момче се роди. Питахме какво да нарекаме на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза името му Хамза бин Абдул Муталиб. И харесвам това име от всички другите имена. На Хамза неговите деца в Тебгатул Кубра пише, че Хамза него едно сватва Мила бин Малик от племе Аус с неговата дъщеря, от който Яла Амр беше роден. На своя син Яла и името на Хамза беше неговото кратко име Абу Яла. Хамза втора жена Хола бинте Кайс Ансария. Тамара се роди и Абу Умара беше името. Хамза една сватба. Асма бинт Умайс, сестра Салима бинте Умайс беше. Абу Мама беше една дъщеря Умама същата, за която Али Джафар, Зайд бин Харса разияллаху таала анху имаха разногласия. Всеки от нас искаше често Умама да остане при него, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Джафар бин Абу Талиб разияллаху таала анху
и решава за него. Защото Умама и Асма бинт Умайс Лейла на Умама разилата анха и беше жена на Джафар разилата анху. Синът на Хамза Яла Мудисата Умара Фазл Зубайр Акил и Мухаммад бяха, но всичките починаха и нито децата на Хамза бяха жива и нито той има потомство. За дъщеря мама Хазрат Али, Хазрат Джафар, Зайд бин Харса разранху разногласие, което разказахме. В Бухари така пише, Бара бин Азиб каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Зилкада прави умра и хората на Мека отказваха, че той да влиза в Мека. Най-накрая беше мир за това договор. Те следващата година той ще дойде за умре в Мека и 3 дни ще остане там, когато правиха договора за мира. Тези условия, на където Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям прави мир и мекайски казаха, ние не сме съгласни, ако искахме, че вие сте, казахме, че вие сте пророк, тогава само да пишете Мухаммад бин Абдулла. Каза, че аз съм Мухаммад бин Абдулла и Расулулlah също каза на Али, че режи името на Расулулlah. Али каза, че аз няма да изтрия името ви. Пророк саллаллаху взе листа в своята ръце, той не знаеше да пише, той така пише. Тези са условия, които Мухаммад бин Абдулла прави и че в Мека няма докарваме оръжията, освен тези саби, които ще бъдат затворени. И от Мека са няма да вземаме никой със себе си обратно. И ако той иска да върви с нас и своите приятели, няма да спираме, ако той иска да стане в Мека. Като договора в следващата година той отиде в Мека и свърши времето. Курешите дойдоха приятели и казаха, че на своя приятел Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кажи на него, че той да отива тук. Минаха дените, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и пътува оттам. Дъщеря на Хамза дойде след него и искаше, о чичу. Хазрат Али взе на нея и взе негото ръце. И на Фатима каза, че взе дъщеря на чичу си. Тя също взе на нея. Али, Зайд, Джафар и Хамза имаха разногласия. Али каза, аз взех, тя дъщеря на чичу ми. Джафар каза, тя също е дъщеря на чичу ми. И Зайд каза, той е дъщеря на моя брат. След това пророк съвсем решава, че тя ще отане пари Лейла си и Лейла е като майка. И каза на Али, ти си на мен и аз съм на теб. На Джафар каза, че си като лице и като мен. Зайд каза, ти си нашия брат и приятел. Али каза, че вие няма да правите сватба с дъщеря на Хамза. Каза, тя е дъщеря на моя брат. И тези малките неща са решавани, когато някой има жалби в и там решават. Хамза разилата анху, когато прие исляма, в Разул Унуф пише, че изнеса някой и каза нещо. Хамза разилата анху каза, когато някой ядосва на мен, и аз казах и на своята служенка, целият разказ, който преди беше, аз съм на религията на пророка. След това се срамувах, че аз оставих религията на моята прадядовци и прекарах нощта, така че имах съмнение, че не можах да спа. И дойдох при Кабата и при Бога се плачех, че нека Бог да отвори моите гърди за истината и да премахне всичките съмнения от мен.
и се молих, не свърших молитвата, че лъжата излиза от мен и моето сърце беше пълно с доверие. Сутрин отидох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и цялото си положение разказах. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за мен, че нека Бог да ми даде твърди стъпки. Хазрат Амар бин Абу Умар каза, че Хазрат Хамза бин Абдул Муталиб каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че да покажете Джибраил алейхиссалам на неговото искреното лице. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ти не можеш, ти няма сила да го гледаш. Той каза, защо не? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, сядай тук. Ако исках. След това Джибраил алейхиссалам и дойде на Хана Каба, където хвърлиха дрехите неверниците. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледай, виж. Когато да гледа, какво гледа? Че Джибраил алейхиссалам него двете и са крака са зелени и той препадна. Забърджад е като едно камък, който е като зумруд. Сафар 2 хиджри, пророк саллаллаху алейхи ва саллям за една група са мухаджирин, къде към Абба, в който Хазрат Хамза разилата анху в тази група. Хазрат Хамза също участвал в тази битка. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям него знаме. Хазрат Хамза разилата анху взе в своите ръце, който беше бяло знаме. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Саад разилата анху, другата ръце Саад бин Убада разилата анху прави глава в Медина. В това пътуване нямаше битка и Бану Зумра и правиха договор за мира. Това беше първата битка, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям самия участвал. И другото име Вадан също разказва тази война. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в Сират Хатун Набиин пише, че джихад с сабията позволение втората година на хиджрат месец Сафар Бог позволи, защото курайшите исках да унищожават на мусулманите и да пазят на мусулманите. Имаше нужда да пазят мусулмани себе си. Затова, вземайки една група на мухаджирин и зовейки името на Бога, пророк излиза в Медина. Преди то да излиза пророк саллаллаху след себе си в Медина, Саад бин Убада и глава на Хазрач прави като глава, като амир. И в Медина Джунуб Магриб по пътя на Мекка отиде най-накрая до мястото Вадан пристигнаха. Там племе Бану Зумра живееше. Един човек, един клон беше племе Бану Нана. Те бяха братовчеди на курайшите. Пророк саллаллаху с глава на племе Бану Зумра говори и решавайки помежду си правиха един договор. И условията бяха, че Бану Зумра с мусулманите ще имат приятелски отношения и срещу мусулманите няма да помагат на враговете. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще ги вика за помощта, те веднага ще идват. Друга от мусулманите прави договор, че мусулманите с Бану Зумра ще имат приятелски отношения и ще ги помагат. Когато има нужда, написаха и подписаха този договор. И след това пророк се върна в Медина. Битката Вадан и битката Вада също казват. И една град има до Вадан. И то е място, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям, където майка му починала. То е същото място. Историците пишат, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям тази битка с Бану Зумра гледаше на курайшите, че да пази себе си от курайшите прави този договор. И искаше пророк да
пази на мусулманите от Курайшите и каравани на Курайшите, и Курайшите бяха против мусулманите и казаха на другите племена те също да останат срещу мусулманите. И Хамза в тази битка имаше знаме на пророка със своите ръце. Джумадил Ула 2 хиджри. Пак от Курайшите, имайки новина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям създаде група на муаджирин, които бяха 150 или 200 от Медина към Ушера отиде и след себе си на своя брат Абу Салма бин Асад, брат от млякото, и прави глава на него. В тази битка пророк имаше знаме и Хамза имаше това знаме в своите ръце и много пътувайки най-накрая до океана, място Джамбу, мястото Ушара пристигна и нямаше битка с Курайшите, но племе Бану Мудлич на същите условия, които с Бану Замра бяха, прави един договор и пак се върна в Медина. Битката Бадър и индивидуалния битка, където разказва, че един по един човек да излиза. Преди разказах от различните традиции. Хазрат Мирза Башир Ахмед така пише, когато войските станаха един на друг, срещу един на друг, тогава така останаха тези войски, че мусулманите и Курайшите гледаха на мусулманите два пъти повече и те имаха страх. И Курайшите така, мусулманите гледаха така, че те бяха по-малки. И мусулманите имаха повече кураж. Курайшите искаха, че да знаят истинския брой на мусулманите. Те да имат малко сила. Затова главите на Курайшите Умайр бин Вахаб изпрати, че той да отиде на четирите страни на войската на мусулманите да гледа колко те са хора, дали те скрито имат помощ. Умер става на коне, той отиде към мусулманите. Той гледа на лицето на мусулманите, че те искат смъртта. И той имаше много страх и той каза на Курайшите: аз не гледах скритите хора, но хората на Курайшите, аз гледах, че в войската на мусулманите, че камилите, над камилите не са хората, те са мъртвите хора. И на Ясрабте камилите имат са онези хора, които ще унищожават на вас. Сурака, който дойде като заман, той имаше така страх, че той избягал там. И хората спираха, че каквото аз гледам, вие не можете да гледате. Хаким бин Хизам слуша на Умер, отиде към Утба бин Рабия и каза: о Утба, ти с Мухаммад Амр Хазрми и искаш отмъщение. Той беше твой приятел, да не стане така, че ти да дадеш пари и вземайки Курайши да се върнеш. И тук ще имаш доброто име. От това също имаше страх. И каза: да, това е добре. След това Хаким виж, тези мусулманите ние сме роднини също. Дали е добре, че брат с брат да воюва и баща на сина си. И Абул Хакам, Абу Джахел отива при него и говори с тези неща. И Утба се качеки на камила, той каза на хората, че няма добре да имаме война с роднините, ние трябва да се връщаме. И Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да оставаме на неговото място, че с другите племена той да воюва. И каквото резултат ще излиза, ние ще гледаме. Вижте с мусулманите не е лесно с да воюваме, че вие да казвате: аз нямам кураж, аз имам кураж. Аз гледаме, че те са търговеци на смъртта, тези хора. Пророк съвсем гледа на Утба, каза: ако Курайшите, ако някой е добър човек, този човек, който е се качил на
камилата. Ако хората слушат на него, добро ще стане. Но когато Хаким бин Низам дойде при Абу Джахел и каза тези неща, и фараон той веднага каза, че Утба сега гледа своите роднини и сега след това Амр Хазами на неговия брат, извикайки на Амр Хазами каза, ти слушаш? Това е приятел Утба какво казва? И тогава, когато ние да вземем отмъщението на твоя брат, кръвта излиза на неговите очи на Амр и той режейки своите дрехи и гол той вика, че моя брат трябва да имаме отмъщение на своя брат. Трябва да вземем отмъщение на своя брат. И така курешите имаха и така започва битката. И Абу Джахел неговите думи също изгари огъня в тялото на Утба. Той отиде при брат Шайба и вземайки своя син и напредва и като рабите за индивидуална битка, той каза. И някои ансар излязоха, но пророк се спира на тях, каза, Хамза ти ставай, Али ти ставай, Убайда ти ставай. Трима много бяха роднини на пророка Сасалам. Пророк искаше, че най-първо трябва да излизат роднини на пророка. На друга страна, Утба също, гледайки на ансарите, викаха, тези какви хора са, нека да идват, които Хамза, Али, Убайда излязоха, като рабите първо гледаха на един на друг и след това Убайда бин Муталиб срещу Валид и Хамза срещу Утба и Али срещу Шайба. Хамза и Али и убиха на своите двамата хора и Убайда и накрая двама паднаха, имаха и ранени и Хамза и Али и напредвайки и убиха на Валида и Убайда вземайки пак докараха в, но Убайда той стана мъченик и по пътя на Бадър, се връщайки от Бадър, той стана мъченик. И Хазрат Хамза, Тумайма бин Ади, глава, то също убива на него. Една традиция има за битката Бадър. Хазрат Хамза имаше стана пиян и пиейки алкохол. Преди алкохол не беше забранен. Така в Бухари пише. Хазрат Али бин Хузайр те хора разказват тази традиция. Баща си Хусейн бин Али разилата анху каза, че Али бин Аби Талиб разилата анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с него на битката Бадър. Аз гледах една камила и другата камила дал пророк саллаллаху алейхи ва саллям един ансари сахаби и така останах там. Който е един Асхар и той е много хубав. Трева има, това ще вземам и мислех, че продавайки това за Фатма разилата анха, с която ще правя сватба и ще правя волима. Хамза бин Абдул Муталиб разилата анху, той пиеше алкохол в къщата на този ансари. Там някой пиеше, когато тя каза, че Хамза остане и отива към тези камели, със силата, вземайки сабия и режи на тези двете камели и взе че той също режи тялото на тези камели, взе Ибн Шахаб каза, Али разилата анху каза, аз имах много Бога гледайки това. След отидох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям
Тогава Зайд бин Харса разилла таала анхум бяха. Аз зових за тази пророк съсъм дойде. Зайд също беше с пророка. И аз също бях с пророка. Хазур салам, когато пристигна до Хамза и пророк салам се ядосва с него, аз Хамза, гледайки на него, той беше пиян. Той каза на пророка, че вие всичките слуги на моите прадедци. Пророк салам се върна. Преди да алкохол беше забранен, че пророк салам каза по-добре да не говори. И след това, когато беше забранен алкохол, не отидоха, приближаваха до алкохола. Това беше пример на последователите, че веднага отказваха да използват алкохола. Не казаха, че бавно ще оставим, както сега хората казват. Първо те стават пияни и това е забранено в исляма и след това казват бавно ще оставим. Дайте време на нас. Това е една случка, която беше тогава време. И след това те също ятваха по пътя на Ули. Аз там зали беше се срамувал преди за тази, какво каза той, след битката Бадър, когато Бану Кенка беше, война с Бану Кенка, аз там за разилата също участвал в тази битка. В тази битка пророк съсъм знамето му беше в ръцете на Хамза разилата рано. То беше бяло знаме. Така разказват. Мирза Бишир Ахмад Сайб разказва, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям преселвайки от Мека дойде в Медина, тогава Медина юдите имаха три племена: Бану Кенка, Бану Назир и Бану Курайза бяха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям идвайки в Медина прави договор с тях и за мир и спокойствие имаше договор. Имаше задължение двете страни, че в Медина да има мир. Ако някой ще нападне на Медина, всичките заедно ще воюват с него. В началото евреите пазиха договора и явно нямаха кафка с мусулманите, когато гледаха, че мусулманите са повече в Медина и те промениха своето мнение и те да спират силата на мусулманите искаха. Затова те правиха различните неща. Докато това, те опитваха това също, че мусулманите да имат разногласия да воюват помежду си. В традиция пише на едно място, кабила Хауз и Хазрач, много хора седнаха заедно и говориха с обичта един друг. Някои евреите хора стояха и разказва за битката Боас. Това беше много страшна битка, която между преди няколко години беше Аус и Хазрат. Много хора бяха убити. Разказвайки тази битка, някои хора пак споменаваха няколко неща и те гледаха тези неща. Резултат това излиза, че до тук постигна същото събрание. Мусулманите извадиха сабите. Пророк с мухаджирите веднага отиде там и посветва на там пророка също. И също се ядосва, че когато аз съм при вас, вие сте не уважавате на не сте благодарен Бога, че чрез исляма той ви ги прави братия. И инсари така действа, че те започнаха да плачат и отказвайки това, те имаха мисъл на друг. И мусулманите след битката Бадър, и когато Бог дал победа срещу курайшите, и много големите глави бяха убити на курайшите, евреите много се ядосваха. И те също с мусулманите имаха разногласия и в събранието казаха, че сражение за курайшите не е нещо голямо. С нас Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ако ще воюва, ние ще казваме, че как да има война.
едно събрание. Те пред пророка съвсем казаха думите. След битката Бадър, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Медина дойде, един ден се събирайки на евреите, пророк съвсем посветва и представяйки на своите преданни каза, че да прият присрем, че главите на евреите и така отговориха мините думи на пророка, че о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ти убивайки на някой Курайши, ти се годеш, те не бяха добрите войници. Ако ще воюва с нас, тогава ще знаете каква е война. И не само казаха тези думи, то излиза така, че те също правиха планове да убиват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. През тези дни Абдулlah бин Бара, когато той дойде време да почина, той прави свет. През нощта, ако че през нощта да не казвате на пророка да дойде в джаназе, че той да евреите да правят нещо за пророка. Евреите правоха разногласия и най-първо Бану Кайнука направиха така срещу мусулманите. История се пише, най-първо Медина Бану Кайнука и отказваха от този договор, който той и пророк саллаллаху имаше. Те и пророк саллаллаху имаха. И с ясни думи казаха, те са ядосани на мусулманите, отказваха от договора си. Но въпреки тези неща мусулмани са, както пророк саллаллаху каза, те имаха търпение и не нападнаха на тях. В традициите пишат, след този договор с евреите, който беше, пророк саллаллаху особено помагаше на евреите. Един път един мусулманин и един евреин имаха разногласия. Аз Муса и някои мусулмани казаха, че пророк саллаллаху е велик и с евреите той се ядосва и каза, че пророк саллаллаху е най-великият пророк. Когато пророк саллаллаху знаел за тази случка, той се ядосва и се ядосва този последовател. Каза, това е работа, не е така, че ти да казваш, че аз съм велик от другите пророци. И казвайки за Муса и така прави с евреите. Но с това добра отношение евреите напредваха в лошите си работи и така имаше време за война и техната ядосване не остана в техните гърди. Една жена отиде в пазара за евреите, някои евреите, които седнаха на същата дукан, се правиха с много лоши неща, правиха с жена и прави така. Тя не знаеше, че прави така, че дрехата и отзад и стана. Когато тя стана оттам, тя беше гола отзад. Тогава този евреин и много правиха и жената се вика, иска помощ. Един мусулман беше близо и той дойде на време и там във войната и убива на този евреин и другите хора нападнаха на него и този мусулман и там той стана мъченик. Мусулманите, когато знаеха тази случка и те също се ядосваха, евреите, които искаха да имат война, те се събраха на едно място и така имаше една война. Пророк саллаллаху знаел за тази, той се събирайки главите на Бану Кайнука, този начин не е добър. Вие отказвате от тези неща, лоши неща и да имате страх от Бога. И те не съжаляваха и не искаха прошка. Те също дадоха отговори и пак казаха, че да не се гордеете на Бадър, когато се воювате с нас, тогава ще знаете как да има война. Пророк вземайки една войска себе си, отиде към на Бану Кайнука. Това беше последно време но те приготвяха за битката и изовиха за битката и ислам и евреите станаха срещу един на друг. По това време беше един начин за войната.
те влязоха в крепостите си и другата страна останеше срещу крепостите и нападнаха, когато имаха възможността, или хората, които бяха навън, те се върнаха. Това беше победа за вътре, които хора бяха в крепостите. Или онези хора, които бяха вътре, отворейки вратите на крепостите, да приемат победата на другите хора. Бану Кайнука така прави. Те останаха в своите крепости. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям остана около 15 дни. Пророк остана там. Когато Бану Кайнука нямаха сила, с това условие те отвориха вратите. Техните пари, имущества и техните жени деца мусулманите няма да вземат. Пророк прие това условие, защото като мусулмани всички хора трябва да бъдат убити. И трябваше да с шария на Муса те да бъдат убити. Но Пророк саллаллаху, който беше много милостив и милосърден, който последно лек, така прави. На друга страна, че нямаше добре, че те да останат в Медина. Особено когато Аус и Хазрач, те бяха също в Медина. Един Хазрач имаше една група от лицемерите. От навън целият араб беше против мусулманите. По това положение Пророк саллаллаху алейхи ва саллям то решил, че Бану Кайнука да изоставят Медина. Това наказание срещу тяхната тези неща и това положение, което имаше по това време, беше много меко наказание. И Пророк пази се на себе си, иначе рабите преселване не беше много, особено имуществата на някой, земите и градини нямаха, като Бану Кайнука нямаха земи и градини. И селата крепостта с мира, изоставяйки на друго място, те имаха възможността да отиват на друго място и да живеят там. Бану Кайнука с спокойствие отидоха към Сирия и да ги пази. Пророк саллаллаху тази работа на последовател Убада бин Сабат беше глава, който беше от приятелите на тях. Убада бин Самат с няколко манзили отиде с Бану Кайнука и изпратейки с мира на тях се върна. Мусулмани, които имаха имущества, само няколко оръжия и няколко другите неща бяха. За Бану Кайнука в традиция пише, когато тези хора отвориха вратите на своите крепости, дадоха на себе си на пророка саллаллаху алейхи ва саллям тяхното отказване договора и техните лошите работи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям искаше да убива на техните мъже. Но Абдулла бин Аби Салул каза да ги прощавате, че тези традиции не са правилни, защото в другите традиции пише, че Бану Кайнука с това условие отвориха вратите, че те и техните деца ще бъдат прощавани. Нямаше тогава, че Пророк саллаллаху алейхи ва саллям да приеки това условие да прави нещо друго и пак да щеше да е готов да убива на техните мъже. Това не е правилно от Бану Кайнука. Това условие, че те да имат прошка, те мислиха, че тяхното наказание да бъде убити, но те искаха прошка от пророка, вземайки този договор. Те искаха да отварят вратите на своите крепости. Те няма да бъдат убити. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям много беше милосърден, но знае, но в очите на Бога, заради своите лошите работи,
нямаха такива хора, които да бяха живи на земята. Където в Сирия те отидоха, те живееха само една година там, че те имаха такава болест, че цяло племе почина с тази болест. Всички починаха. Газва Бенука в Зулхаджа 2 хиджри стана. Аз Хамза имаше знаме в своите ръце. Аз Хамза как стана мъченик? Той стана мъченик в Охот, преди разказах. Бог преди дал тази новина на пророка саллаллаху алейхи в един сън. Анас бин Малик разилата анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа в съня, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в съня гледах, че отивам зад един, че и чупи моя засабия. Аз че едно овце ще убивам и моята сабия чупи, едно някой моята роднина ще бъде ще стане мъченик. Пророк саллаллаху убива на Талха, който беше глава на неверниците. Аз Хамза стана мъченик от неговото семейство и режиха корема и носа и уши на Хамза. Курайши така правих с него. Пророк саллаллаху много се досва, че пророк саллаллаху ще режа на 30 хора на курайшите, кълнейки, на 70 хора ще правя така. Тогава този стих дойде. Ако ти наказваш толкова, колкото те са срещу вас, ако си търпелив, тогава това е по-добре да сте търпеливи. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ние ще станем търпеливи и да садка на своята кълне. Хазрат Аббас разияллаху анху каза, Ибн Аббас, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза през нощта, когато лязох в рая и гледах, че Джафар с лети с англите и Хамза седи на един трон. Пророк саллаллаху деня на Охот преминава с огън, режиха неговата носа и уши. Аз мисля за Сафия и така него да оставим, че Бог да взе неговото тяло с така правиха след това кефен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Хамза ko стана мъченик, гледайки на неговото тяло и показва търпение не само себе си, но също на сестра Хамза и Лейла си, и също каза на нея, че тя да е търпелива. Малко преди разказах за тази тема и тези жените, които плачиха, пророк така спира на тях. Четвъртия халиф в една реч преди халафът, сега ви разказвам, с който пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и то знаем за неговия добър морал и то е добре тук да разказвам. Първо чрез традиция разказах накратко. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям много обичаше на Хамза. С тези думи може да гледаме, когато вечерта на Охот, когато ставайки на тялото на Хамза, пророк саллаллаху каза, о Хамза, аз се ядосвам и много болка имам за теб. Нека Бог да не даде тази болка на друго място. Тогава Лейла му Сафия, сестра на Хамза, слушайки, дойде там с това страх да тия да не е търпелива. Пророк се не позволи да гледа. Когато тия каза, че тия ще стане търпелива, тогава позволи.
за Хастамзал при Хастамзал дойде и на Асад на Бога и лава на Бога гледа на, че той е така мъртъв, че режиха на неговото тяло и също режиха носа и ушите. Тя много имаше болка, но Сафия изпълни договора за търпение и една дума не каза. Но сълзите излязоха и Лилlah каза и плачейки там седна и с мълчаливи очи тя гледаше. Човек каза, че пророк седна сам и неговите сълзи очи също излязоха сълзи. Пророк неговите сълзи също, когато сълзите на Сафия излязоха повече, сълзите на пророка също излязоха. Няколко време те седнаха там. С тези, освен тези сълзи, нямаха друго. Не казаха нищо друго. Така в Медина влязоха, че цяла Медина плачеше и всяко семейство плачеше за мъчениците на Ухуд. Пророк съм каза за Хамза никой, който плаче. И кой да има за плаче за Хамза? Ели бе сутрин и вечер те имаха търпение. С когато няколко ансари слушаха, те имаха болка. Отидоха в семейството си, казаха на своите жени, оставете всичките матами и за плаче само за Хамза. И на всяка всичките плачиха за Хамза. Всяко семейство плаче само за Хамза. И тези жени и хваляйки сълзи дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху, слушайки този шум, че там жените на ансарите бяха. Пророк саллаллаху се моли за тях и благодари на тях, но също каза, че не е правилно да плаче за мъжете. И от тук свърши тази традиция за плачене за мъчениците. Нашите животи да даваме на краката на пророка, как той учеше на нас, как Бог дал светлина на него, как той посветва. Той знаеше природата на човешката природа. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям на жените на ансари, ако ще забранява, когато те плачиха за своите мъченици, може би те щяха да имат болка. И това търпение няма, ще се стане изпитание. Първо, че каза, че те да плачат за чичо си и когато забрани на тях от плачене на чичо си. Колко Бог изпрати на добър пророк за своето човечество, който знае се дълбоко природа на човешката природа. И пророк съвсем, който имаше този добър морал, сърцето казва и много обич имаме в сърцето си, нашите живот и нашите пари, нашите деца, да жертваме на краката на пророка саллаллаху алейхи пророка саллаллаху и милиони друг на тебе пророка саллаллаху, който беше като една кояна в добрините си. Нека пророка на Бога, кълне се името на Бога. И всичките човеца ти си един. Нямаше като теб преди и няма да има след теб някой. За Хамза разказахме за този пример на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И за другите следващия път ще разказвам иншаллах. От и неделя ще има нова година, да се молите, че новата година да докарва много благослови на Бога, за джамата да стане, да има беркат за новата година. Нека Бог да даде сражение на всичките врагове в света, в джамати, които има. Повече да даде възможността да изпълняват целта на раждането си и така. Света да се молите, че да ги пази Бог от войните. Положението става по-лошо и по-лошо. И много всеки иска за себе си добра. Нека Бог да е милостив и милосърден и за своите брати и сестри да се молите.
в следващата година да ги пази от жестокостта и жестока на враговете на Джамат Ахмадия. Нека Бог да пази. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.